служителите на МВР, бойните бомбари и наши гости, семинарите са за помощ на Министерството на вътрешните работи. Едно живо да са мили, което във време така са доста мили да правим телевизионно. Участници в днешния семинар, Клуб Източни бойни изкуства, пречита до защото насилието вече ескалира и е част от живота.
трябва да говорим за борба срещу насилието към лекари, към учители, към деца. Насилието е част от живота ни и трябва да създаваме условия за превенция. За това искам да ви поздравя, че сте част от едно такова системно развитие. За съжаление, тероризма също е едно сериозно предизвикателство пред нас.
Стефан Пашков, Карата Купалка. И за принос ще го бъде нашата партия на Америките, Руслана Пуслава, Троянанец. Благодаря.